И здравейте хора, аз съм Дани Толе и днеска ще реагирам на... не точно реагиране, това просто го потърсих за да видя какви клипчета ще ми излезнат. Не на човека, който съм търсил, не на Шама Хикс. Ами, нали, на някакви други хора, деца правили клип за него и да. Така, сега ще реагирам на това клипче, деца казва QE. What? Аре, мълчи бе телефон. Да, телефона ми е до мен. Трябвам за, ако чувате някакви звуци, за което твърде много съжалявам. Така, и това ще е нещо, не сатира. Просто ще гледам клипчето и вие ще го гледате. Гледах го вече 3 пъти. 3 пъти ми са провали клипа. Да, просто ужас. И сега го снимам за 4-ти път. Да. Хора, това е. Почваме с клипчето. Ай, много дълго. Ай. What? Чакайте да се мисля. Да се чуете ми. Днеска ще направим то пич казва добър вечер и другия пич казва аз забравих да кажа добър вечер. Вие сте да без деца. Айде. То пич сигурно е на 7-8 години, толкова снима даже. Айде, повечето са 7-8 години. Така, клипа му се казва с много секси име. Канала също с много секси име. 24 лимоната, супер пич. 100 фейк профит. Да, продължаваме. Без искам го спрях. Ето, продължаваме. Ама верно ли ще направиш клипче въпроси и отговори? Защото аз не вервам. Добре, айде. Сега го чуем нататък почка. No comment. Сега е добре. Просто no comment. Така, хора, това е моята творба. За него. Добре, хора. Хора, това беше супер смешно. Той е Иллюминат, по-скоро. Защото те са двама изгубени братя-близнаци. Той също е Иллюминат, това пич. Да. Ево хора, продължавам. Само спирам клипа му. Аре, продължавам. Единия пич му мръсна да се седи на едно място, не то отгоре, на лапенцето долу. Втория пич си гледа стрелката и я зяпа като туткаче. Нека започваме. Всякакво, вот, и застана като дебил. Окей, 5 секунди некъде там. Хора, това просто да без дете.
И продължаваме с клипа. На кого ще е изпратен? Кажи ми, моля ти се. Защото аз не знам на кой ще го пратиш този клип. Бате, как да ти е харесал клипа? Ти просто се разхождаш из стаята и си говориш някакви неща, да ги повтаряш по 200 пъти сигурно. Продължаваме с клипа. Викат му нещо. Нали? Седиш като пълн 5 минути. И тогава се усещаш, че някой ти е казал нещо. Окей. Чао. Ай. Лъжа. Хора, това ще бъде всичко от моят клип. Надявам се, клипа да не ви е харесал.